Здравейте! От много време нямаше и много въпроси получавах в Facebook, в YouTube, как да си инсталираме Sony Vegas 12. Добре бе хора, той е същото като 11, само че малко по-различно. За начало, да, проверете си операционната система. Моята си е 64-битова, нормално. Отваряте антивирусната, давате на настройки и защита в реално време. Мах и да изключим антивирусната, за да няма никакви проблеми при инсталацията на Sony Vegas 12. Да започваме! Аз съм си я записал, ето тук, взимаме кръка, даваме на него и натискаме изпълни като администратор. Да, бла, съгласен съм. Пита ви английски, френски, немски и така нататък. Next. Давате тук. Next. Искате ли да имате икона на десктопа? Да, не. Това си е ваша работа. Аз искам. И инсталирам. Малко време ще отнеме. При Keygen има музика и затова гледайте ме внимателно какво правя, защото не знам как да я спра. Така. Малко ще видите иконата. Ето тук ще се появи. Много бавно става. При мен не знам защо е така. Сигурно защото... не знам. Сега ще проверим. Оп! Иконата излезна. Но изчакайте. Keygen е най-важен. Нали знаете в 11-ката как го копирах и как го поставих? Същото е и тук. Давате Finish. Влизате в компютър. Локален диск C. Има го и в програмни файлове. Ето тук. Има го и ето тук. Натиснете първото. Търсите папка Sony. Аз не мога да си я намеря. Ето я. Аз съм си инсталирал и двете, затова на второто. Аз съм поставил Keygen отдавна. Така. Но за всеки случай ще ви покажа как да си припомним. Тук. Давате тук. Давате тук. И копирате. И го поставяте. И продължи. Ето. След като свършим с това, намираме Keygen и даваме изпълни като администратор. Сега няма да ме чувате, за това наблюдавайте стъпките. Те са много важни. Digital Insanity.
вече разбрахте как стават стъпките. Уникално лесно е, нали? Като 11. Сега. Аз си регистрирах на десктопа, защото си имам папка специална програми. И ще го сложа тук. Регистъра. А програмата ето тук. Ще си я сложа. Опа, грешката е моя, извинете. Без да искам го поставих. Не както трябва. Така, нека да изключа Cinema 4D. И да поставя тук. Да, знам, че имам икона. Значи снимам иконката. Супер. Добре, това беше всичко от мен. До скоро!